Ако си жена на 40 години, работиш от 8 до 10 часа на ден, имаш деца и много често ти боли сърцето, когато децата ти искат да бъдат с теб, да се разхождат. Ти искаш също да излезеш по всяко време, когато желаеш, когато имаш настроение да се разхождаш в парка, да тренираш или да се грижиш за здравето си и в същото време в момента работата ти не ти го позволява и искаш да имаш по-различен живот, т.е. писнало ти е от всичко това ежедневие и в същото време усещаш понякога, че даже парите не ти достигат. Тогава можеш наистина да се запишеш в нашото Viber общество или да се запишеш за безплатна консултация. Имаме за теб система, която срещу 3 часа на ден в разстояние на 8 месеца можеш да достигнеш с 1000 лева допълнителен доход. Доказана система, която ако ти не го направиш, ние ще те върнем парите, които си инвестирал в това. Запиши се за безплатна консултация или влез в нашото Viber общество.